И така, драги приятели, намираме се на чешкия Баир. Имаме землянка, която не се вижда много добре, но ще ви я покажа след малко. Това е чешката лунженица. Това е черковата. Не, че виждам нещо, ама сега ще се разходим в змиярника. Всеки момент ще се появи някоя усойница. Около черковата е... пръднах! Около черковата е окосена тревата. Следователно е пълно с змии. Но на нас не ни пука. Сега ще я погледнем от по-различен ъгъл. Един невероятен кръст. Така. Гледаме баири и гори. И си гледаме в краката. Да не ни се случи нещо, да ни запе някоя змия. Има дървета за огън, гледай, що е храсти. Така, продължаваме с черковата. Ето я черковата. Някак си така. Чакай да се качиме така на пейката. Опа! Ето така. Виждаме едно произведение на изкуството от римско време. Няма покрив. Току-що е ремонтирано. Опа! Приближаваме се по-нататъка. Отново си гледаме в краката. Пълно е с храсти. Но е много интересно. Гората и черковата от всички страни. Малко камерата ми не е в ред, но може да видите улука от 50-те години. Някакви животни, хора, може би, идват насам. Наркомани! Пълно е с наркомани. Пушиме си став в гората, палиме си огън. Ето, забелезвайте тук тухлите. Можете да ги забележите няколко вида. Няколко исторически вида. Няколко пъти зазидани. Вратата и моето колело в далечината. Чешката природа. Но надолу се е ширнала чешката природа. Тук виждаме, какво виждаме? Кантарион виждаме! Хе-хе! Звъника! Билки, ето я звъниката, пчелите. Така. Маточина. Гледаме си отново в краката. Да не ни изненада някоя усойница. Гледай, що е звъника, що е чудо. Нищо чудно да си набереме и звъника. Скоро време. Така. Липи. Забележете колко много липи има в Чешката гора. Цялата гора е пълна с липи. Опасана. Така. Сега ще погледнем вътрешността на Римската църква. Виждаме останките. Ето ги останките от римско време. Останки от стена. Останки от колони. И разбира се, ремонтираната част на черковата. Ех, как да се покатера мамицата му с този телефон.
Я да видим кой дойде. Ето един колезач. Ахой! Co? Já nerozumím. Já nerozumím. Že jsem myslel, že tady budu po ránu sám a není tomu tak. Já jsem porva. Prosím? Jo, Máte karta. jo, mapu mám. Mapu mám a teď si musím najít. Je tady. To je výkon na takovýmhle kole, která vyjet nahoru. Já nemám český jazyk. Aha, a jaký máš? Anglický, bulgarský. Anglicky. I have to admire you with this kind of bike. Oh, this bike I find of my house. I'm here for work and this old bike. Yeah. But the climb is pretty steep. Yes, but I was with this By foot. part. By foot. No, little foot. Within the saddle? Yes. On the bike? Yes. Brave girl. I was came from the fields. From Germany? No, fields. Fields. What is it? Поле. Fields. Да. Yeah. I'm from Koteshov. Хочеш,